Здравейте, приятели! Днес искам да ви запозная с един проблем, който в България и в българските медии не беше отразен, а именно, че на 22 марта бяха проведени в 16 провинции протести. Да, не навсякъде бяха успешни протести, защото на много места бяха спрени от полицията, но на много също други се проведоха. Протестите бяха мирни, нямаше стълкновения с полицията, хората просто излезнаха и културно заявиха, че не са съгласни с политиката на ново избрания канцлер Фридрих Мерц, който излъга избирателите си. Това не е първия виж държавен служител в Европа, който лъже избирателите си, просто защото и ние в България страдаме от такива хора. И за какво става дума? Значи първото нещо е финансовата политика, която Мерц се опитва да наложи, а именно в предизборната си кампания той обеща да води стриктна финансова политика, консервативна финансова политика, а сега се оказва, че още не е направил правителство, иска да изтегли нов дълг в размер на 1 трилион, който съответно трябва да се плаща от немския данъкоплатец. Вкарват закон за медиите, в смисъл искат да наложат цензура на медиите и ограничения. Най-вече тези ограничения ще бъдат в социалните медии и мрежи, както и в YouTube и другите канали за видеоразпространение. Мигрантите също е другата точка, за която хората протестираха. Протестираха за това, защото както обеща Мерц да преосмисли и да променят законите за миграция, оказа се, че само добрите намерения остават, нищо няма да се промени по този закон. И не на последно место е позицията му за войната. Фридрих Мерц е отявлен русофоб и то е нормално, защото ако не знаете, той беше шеф на BlackRock за Европа и нормално да не обича нищо руско. Най-вероятно и той е наследник на някой нацист, но това не мога да го твърдя, защото не съм на 100% сигурен. Но с оглед на годините, които значи е точно така. Другото, което значи има предстоящи протести, които ще бъдат на 26 април, следващата седмица след Великден, пак за 16-те провинции. Много ми е интересно българските медии дали ще бъдат отразени, защото до сега никъде, даже и така наречените инфлуенсъри, ютубъри не си направиха труда да проверят това нещо и да направят поне по едно кратко видео, за да разберат хората в България, че и немците са недоволни от положението в Европа, не само в Германия. Много говоря, знам, че протестите са неофициално подкрепени от Алтернатива за Германия, защото много на тези протести присъстваха хора от Алтернатива за Германия, като си носеха съответно и отличителни знаци, като знамена, значки, шапки, фанелки и така нататък. Друго, което исках да споделя с вас, наблюдавах един подкаст на едно младо момче и много ме озадачи, че той каза, че Германия едва ли не след идването на новото правителство всичко ще бъде цветя и рози, защото немците ще забогатеят с този 1 трилион. Добре бе, господин Папагал, ама тия пари трябва да се връщат. След което му разгледах профила и подкаста, то разбираемо. То се каза, че момчето е фен на небезизвестната пирамида исторически парк и на господин Михайлов, който всички знаем е
как е забогатял и какво става с него в България. Както и защо влезе реално в политиката. Това е положението. За никой не е тайна, че той влезе в политиката, за да се спаси от правосъдието. И вече дали Величе е човек на Пеевски, дали е на Борисов, дали е финансирано, аз нямам такава информация. Но с оглед на това, което направиха и последната седмица в парламента, едно към едно. Значи ти говориш, че искаш българската икономика да се възроди, да се финансира, да тръгва нагоре и гласуваш бюджет, в който подпомагаш американската с закупуването на американско оръжие, при положение, че имаме същите и даже някои модели по-добри в България. Това вече го казвам като бивш военен, който имам малко да бъдем политкоректни с господин полковник Марков, малко експертиза в тази област и ви казвам, че имаме не по-лоши снаряди и ракети противотанкови за използване от българската армия. Това е за днес. Ако ви е харесало видеото, палец нагоре, камбанка, звезда, както прецените. Чао!